Студиото вече е председателя на Националния инициативен комитет за качествена и иновативна образователна система Васил Николов. Добре дошли, господин Николов. Здравейте. Вие толкова изкъсно сте хванали всички проблеми в училищното и предучилищното образование. Какво се случи с този конкретен случай в Бургас обаче? Какво изпускаме? Ами, сега този случай в Бургас, както добре знаете, правихме предаване преди време за това нещо. Ние имаме внесена национална гражданска инициатива в Народното събрание с едно от приложенията е да бъдат сложени камери за видеонаблюдение във всичките... Основна ваша битка, на която ви кажа, че няма как да стане, защото се нарушават правата на децата. Сега, тези неща се попромениха малко. В момента инициативата е в Народното събрание. Направени са две работни групи, които работят по нея. Едната е към Държавна агенция за закрила на детето, където имаме и те подкрепят това наше предложение вече. Вече, да, особено след този случай. Ами по-скоро след предишния. Да. Другото, което е другата работна група, е към Обществения съвет в Народното събрание, което започва работа от 15 февруари. Тези предложения, заедно с предложението ни за мандатност на директорите, ще бъдат разработени в кои текстове, ще бъдат внесени измененията в законите и в кои закони и ще влезат вече за гласуване при депутатите. Вече те ще си кажат крайната дума. Така че ние каквото и да искаме, каквито и становища да дават, в крайната дума ще имат те. Да, за съжаление, ние като чуем работни групи, наистина ни става доста притеснено. Това означава много време, празни приказки и резултат евентуално след неопределен срок също. Да, едно от важните неща в Бургас... Да погледнем в Бургас, да, случая, защото е важно. Как в конкретния момент прокуратурата изобщо би могла да разглежда този видеозапис, който очевидно е, че някой от родителите е сложил някаква камера, записала нещо. Никакъв случай в съда подобно нещо не може да бъде използвано. И за какво крайна сметка ще се случи? Знаете ли, че там има един акцент, че е имало желание да бъдат поставени камери. Обаче от персонала са се възпротивили и не са се съгласили. Дори точно в тази група е бил най-големият отпор с аргументите, че те не могат да разгърнат потенциала си, защото ще бъдат записвани, те ще се държат изкуствено пред камера. Ами, ние сме много разочаровани от това как се държат естествено пред камера. Просто много предпочитаме да се държат изкуствено пред камера и да се грижат добре за децата ни, отколкото да се държат естествено и то по този начин. Не искам да кажа, че това е навсякъде, в никакъв случай далеч сме от мисълта, че това се случва във всяка една градина, всяко едно училище. Кажете, какво разбрахте за госпожа Милена Иванова? Виждаме в момента на екрана. Вижте, аз не знам доколко трябва да виждаме как се унижават деца, но това така са доста... Влизаме в една доста лична тематика. Какво разбрахте за нея? Тя е опитен педагог, който до сега е работил в системата. Има ли оплаквания от нея? Имала си лични проблеми точно в този момент. Не знам си. Вижте, тук много често излизат с този аргумент. Ами никога не сме имали оплаквания срещу този човек. Никога не сме имали оплаквания в тази градина. Ами обърнете внимание, че когато има оплакване от даден родител, той при всички положения отнася доста големи негативи за това нещо. Започват да биват настроени останалите родители срещу него, настройват се учителите и в крайна сметка този родител в един момент е сегрегиран от останалата част. Да, това сме го виждали често. Да. Ама така, ние сме го виждали, изпитвали сме го и на гърба си, но въпросът е, че това е причината да няма много сигнали. Друг случай... Вие ми казвате, че в конкретния случай в тази детска градина, вероятно имало сигнали от родители, които са били по този начин изхвърляни от групата и така сегрегирани. Или в повече случаи, знаете какво случва? Отиваш ти при директора, примерно, отиваш и казваш, нося тук един сигнал. Защо ще вкараш този сигнал? Ние ще се оправим, ние ще решим проблема, ние ще... Ще преместим детето ти в друга група. Замазват ти очите, само и само да няма официален подаден сигнал и... Или пък дай тук сега, това нова, хвърля с този сигнал в кошето и се приключва. Това са една практика, която е с години налагана. Ние от известно време доста се опитваме да променим нещата. Имаме някакъв успех. Опитваме се да включим гражданското общество да бъде активно и да си отстоява правата, да си знае правата, да си ги преследва. И това искам да кажа и на зрителите, които ни гледат. Всеки един сигнал, подаден писменно, оставя следа. Не очаквайте, че един устен сигнал, който ще бъде подаден било на директор, било на учител, това са неща, които не оставят никаква следа.
подайте си сигнала писмено, няма да сбъркате. По-добре да бъде подаден писмено. Много родители се свързват с нас, страшно много родители. Ние 11 човека работим в тази група, не можем да смогнем да обработваме сигналите. Разбирате, ето в момента днес сме подали сигнал с 102 нарушения за последните 2 месеца, откакто наблюдаваме 7-ма детска градина в район Триадица, Столична община. И там нещата са... 102 сигнала само за една детска градина. Само за една детска градина. За 3 месеца. За последните 2 месеца. Сега вижте, някои от нещата са се случвали назад във времето. Други са... Но въпросът е, в тия 2 месеца, откакто наблюдаваме ние тази детска градина, за която имаме множество сигнали, ние сме установили тези 102 сигнала. Вие сте нещо като морална полиция вече. Седите и наблюдавате учебни заведения само и само да спрат нарушенията там, да се притеснат по някакъв начин учители и директори. Това изглежда... Това е абсолютно от една гледна точка. Е доста... Обществен контрол обществена охрана на детските градини. Ама обърнете ме, че ние сме изхвърляни като такава охрана. Ето ние в нашите сигнали към всеки един и миналата седмица, където подавахме сигнал за втора детска градина, към двата сигнала сме прикрепили петиция от стотици граждани с искане да бъде включен наш представител при проверките, като граждански контрол. В момента върви едно отворено писмо, което го разписват определени директори, че са против това ние да бъдем включени като граждански контрол. Ние с нетърпение чакаме да видим кои са тези директори, които са се подписали. Да, можете и тях да знаем къде има да крие нещо. Къде има проблеми. Да. И този граждански контрол, който ние искаме да осъществим, е двупосочен. Смисъл такъв. Общината, ако ни разрешат да присъстваме, и те ще изчистят своята позиция и своето име, защото няма да останат съмнения, че те покриват това нещо. Да ви върна пак на основния въпрос, обаче. Именно тези видеозаписи и тези камери, които се използват, се слагат в детските градини, тази ваша борба да го въведете навсякъде. В конкретния случай също ви го казвам, както може би ще бъде и ако ви сложите законно навсякъде. Те не могат да бъдат използвани в съда. Какво променя това? Това променя много. Това променя много, най-вече, както казах и за сигналите. Когато има едно видеонаблюдение, което се оставя като се записва при директора. Това не е видеонаблюдение, което ние искаме да се гледа онлайн, така, както много, много манипулации станаха. Това са просто директора си прави още един регистър към администрацията си на лични данни, видеонаблюдение. Вие пък искате директора да почнат и да работят. Разбира се. Това вече е много тежко задача. Това е тежко. Може да се справите с видеонаблюдението да почнат да работят с директорите и да са на работа в работно време. Представете? Ходят. Но въпросът е, че когато директора записва това, има при него запис, и когато един родител подаде сигнал, било в дирекция образование или някъде където иде... Да може да се провери. И вече има някъде, където може да се провери. Защото много често ние ставаме дума срещу дума и заставаме дума на едно малко дете, срещу дума на един възрастен. Така е. Кажете обаче по отношение на криминализирането на подобни посегателства. Това вече е една съвсем различна тема и изключително сериозна, трябва може би да бъде обмислена. Но вие мислите ли в тази насока и смятате ли, че трябва да има наказания за учители, които посягат на деца? Ние сме твърдо за криминализирането на всякакъв вид по-леки, така, приети, като по-леки посегателства върху личността, както и при време се изправихме за криминализирането на леката телесна повреда. Не е нормално някой да ти накърнява достоинството, а камо ли чрез физическо или вербално насилие и така нататък. Това не е нещо, което е нормално и за мен е необходимо едно такова деяние да бъде криминализирано. Ще направите ли подобни предложения обаче? Вие разбирате, че ние не можем да смогнем... Това е сериозна крачка. Това е сериозна. Ние не можем да смогнем да се справим с текущите задачи. Ние в момента всеки един човек, който има време да отделя, просто е добре дошъл да помага, защото просто не можем. Нагърбили сме се с... Решихме, че не очаквахме, че с толкова много проблеми ще се сблъскаме в тази система. Просто нещата излезаха страшно много. Колкото повече се задълбаваме, те толкова повече проблеми излизат. Нещата са много, работата е много и просто не виждам аз потенциал как ще излезем от тази задача, да минем през конкурсите на директори, които също са контролирани
и там трябва да се намесим. Да минем през издаваните документи на деца от лекарски консултативни комисии на здрави деца, че с хронични заболявания за да бъдат приети по втория начин в детските градини. Да, наскоро шумяха подобни случаи. Къде, кажете по-напред, ние да огреем? Те нещата просто са страшно много. За съжаление. Добре, благодаря ви. Да видим какво ще се случи в парламента по време на тези работни групи, които размишляват върху важните теми. Надявам се до тогава да не излязат още кадри с унизени деца. И ние се надяваме. Колкото по-рано се въведе това видеонаблюдение, толкова по-малък е шанса да се случат подобни. Благодаря ви. Следим темата, така че ще ви чакам отново в студиото. Благодаря. Васил Николов при нас.